Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Дино и се намираме в къщата на Лидъл. Представям ви своята възобновена работилница. Тя е по-голяма, за да можем да правим по-големи проекти. Днес ще ви покажа как да си измайстроите своята етажерка във формата на коледна елха. Ако ви харесва такъв тип видео, в които научавате как да правите неща с двете си ръце, то тогава този канал е точно за вас и трябва да се абонирате. Абонирахте ли се? Да започваме! Марио. Дино, много се радвам да те видя. Какво е това? Това е нещото, което днес ще направим. Етажерка във формата на коледна елха. Супер, какво ще ни трябва за него? За нея точно това исках да донеса, да покажа на нашите приятели и зрители. Ще използваме една дъска с дължина 4 метра, широчина 9 см и дебелина 2,5 см. И другите две неща, които ни трябват са отворени куки и една затворена кука, която ще използваме за да укачим елхата и лепило за дърво. И тези инструменти са ми познати. Нека опитам. Така. Пневматичния атакер е това. Точно така. Работили сме с него и това са пирони, които са 4,5 см дълги. 4,5, добре. А това е твоят любим, помня, да, настолен акумулаторен циркуляр. О, точно така. Скъпи приятели, само с тези неща ще успеем да направим тази етажерка. Така че сега ще видите как се прави, да започваме. Ще нагласим циркуляра да реже под ъгъл и ще отрежем на 50 см, на 40, на 30, след това 6 парчета по 19 см. Бе, вече забравих. Тук долу в описанието сме оставили всичките мерки, които са ви нужни за да направите тази елха. Така че, Марио, ще си погледнеш тук долу. Да. Първото нещо, с което ще започнем, е да нагласим ъгъла, под който да реже циркуляра. На какъв ъгъл? Ами ще го нагласим на 25 градуса, т.е. той ще отнеме 25 градуса от правия ъгъл, който така или иначе тази дъска има. Това се прави, ти сигурно вече знаеш, по следния начин. Ето тук имаме тази ръчка, накланяме циркуляра и го застопоряваме на 25. Не забравяме предпазни мерки. Нагласен е циркуляра на 25, отново изчакваме го да вдигне обороти и плавно натискаме, за да отрежем хубаво и право. Хайде! Това, по което ще работим сега, е основната хоризонтална част на тази елха. Тя трябва да изглежда, погледната отстрани, като трапец. Ние просто ще завъртим дъската, ето така, и ще отрежем по този начин. Хитро! Сега, искаме дъската да е дълга 50 см. За целта просто ще си отбележим едни 50 см. Отбелязката трябва да съвпадне с центъра на машината. Да. Това означава, че дискът ще мине точно там и ще си имаме този трапец. Така. Ами, Марио, имаме нашия първи елемент, основата на нашата елхичка. Той е от 50 см. Сега имаме да направим още един от 40 и още един от 30 по същия начин. Супер. Марио, продължаваме да режем и тези елементи, които са по 19 см, ще искаме да ги отрежем не като трапец, ами като успоредник. За целта просто няма да върткаме дъсчицата, ами ще си продължим по същия начин. Хайде. Ще наложим това парченце върху другото и когато сме сигурни, че всичко е хоризонтално, просто ще минем и ще ударим една линийка. Ето така. Ще наложим още линейки, за да имаме 6 равни елемента. Добре, Марио, сега виж, имаме 6 парченца, които всъщност те са идентични. Да. Всичките са по 19 см. Така. И те ще свързат всяко едно хоризонтално етажче. Сега, следващото нещо, което ще направим е да направим елементите за върха на елхата. Те са един равностранен триъгълник. За целта аз ще пренастроя тази машина от 25
на 30. По този начин от ъгъла 90 градуса, да, просто ще отнемаме 30 и ще получим по 60 градуса. Ъглите нужни ни за конструирането на равностранен триъгълник. С общ сбор 180 градуса. Точно така. Просто накланяме и ето готово. Имаме 30 градуса. Марио, от този остатък от нашата 4-метрова дъска, така, ще направим един ъгъл от тука, ще направим и един аналогичен от 30 градуса тука. С обръщането. Да, като това ще бъде основата за върха на елхата. Добре, сега, Марио, скосен е ъгълът. Така. И сега тук имаме едни 60 градуса. Трябва да получим още едни ето тук. За целта искаме дъската да е 20 см. Взимаме рулетката и отбелязваме 20. Сега трябва да отрежем още два елемента. Пак от тук до тук, съответно 24 см и 26. Мериме от късата част 24 см и не забравяме, че искаме да бъде като трапец. Да. За да може да ми я направи това отрязване, виж на къде ще реже. Да. Ние не искаме от тази страна. А градуса? От тази. Градусът е на 30, защото отнемаме 30 от 90 и става 60. Правилно. Математика. Така. И още един елемент, който ще го отрежем на 26 см. Шлак. Това, което предлагам, е да си изчистим тук, защото сега ще работим с пневматичния такер. Аз или ти? Ами, айде и двамата. Айде. Но, едно, две, три. Имам и още нещо ново. Кво? Гледай са. А? Виждаш по-добре, май. Много добре, благодаря ти. Добре, сега, като го заговори за виждане, така, нека си визуализираме какво ще направим. Така ще ни изглежда елхичката, когато е завършена. И сега ще свържем тези елементи с лепило и с пирончетата от пневматичния такер. Лепило. Точно така. А ще използваме пневматичния такер, защото... Аз много го харесвам, Марио, защото неговите пирончета не се виждат и имаме един съвършен, естетически завършен продукт. Супер. А сега ще запаля компресора, за да вдигна налягане и да имаме възможност да работим с него. Сега, вече вдигнахме 6 атмосфери на компресора и аз го спрях. Имайте предвид, че такерът може да работи до максимум 8 атмосфери. Прочетете хубаво опътванията преди да го използвате. Аз ще го заредя с пирончета, които са с дължина 4,5 см. И ще го свържа към компресора. Свързваме го към компресора, като просто го натиснем малко по-силно. Взимаме лепилото и, много ти благодаря, Марио, ще го нанесем леко по единия ръб и е хубаво след това да го размажем. Сега този елемент ще го поставим по този начин. Внимаваме да са абсолютно хоризонтални, придържай го по този начин, а аз ще работя с такера. Пирончетата са 4,5 см. Тоест трябва да внимаваме къде ще ги поставяме, за да не изскочат отдолу или отгоре. Ще работим леко по тъгъл и действаме. Избърсваме лепилото, сега докато още не е стегнало. И по същия начин ще направим връзката от другата страна. Имаме основата на нашата елха. Взимаме след това елементът, следващия елемент. Той е от 40 см. Сега, Марио, трябва да го центрираме хубаво. И това, което ще направим е да свържем този елемент сега. Така. И след това ще му сложим двете страни. Отново ще използваме лепило по същия начин. Какво удоволствие си работи с този инструмент. Продължаваме, като слагаме двете допълнителни страни. Не забравяш да търсиш да е точно така успореден на клонките. Искам първо да свържем този връх
за да сме сигурни, че имаме един красиво завършен връх, а след това ще го поставим върху елхата. Супер! Отново ви напомням, за да не излезе пирончето извън очертанията, просто гледайте пирончетата влизат перпендикулярно на дъската, в която ги забиват. Ако искаш, дай да сложим още малко лепило от двете страни и с такера ще го хванем. За да намерим абсолютната среда, на която да сложим куката, ще използваме рулетката и от елемента, който помним, че отрязахме на 30 см, ще отбележим точно по средата при 15. Чудесно! А ако започне да става много трудно, използвате стария метод с лостова система. И сега остана да навием и трите кукички, на които ще окачваме коледни чорапчета и всякакви неща, които биха подобрили коледния дух. Измерваме дължината от край до край е 57 см, делено на 2. 28,5. Отбележи го тук. Марио, 29, делено на 2. 14,5. Давай. А, Марио, какво ще кажеш? Съвършено. Само, че трябва да я обзаведем тази хубава елхичка. Да. Тук вече аз влизам. С моята подготвена кошница. Трябва ли, Марио, откъде ги взе всички тия неща? Е, откъде? От Лидъл. Разбира се. А за какво ще ти имам моркови? Ами, Рудолф. Еленчето Рудолф. Трябва, Марио е помислил за всичко. Така ами, си. Хайде, Марио, давай сега. Можеш да започнеш да я одекоряваш. Този повечкото за мен. Скъпи приятели, ако сте харесали това видео, дайте своя палец нагоре и оставете тук долу в коментарите, в секцията с коментарите, отговор на въпроса. По какъв начин бихте завършили тази елха по отношение на това, дали ще я лакирате, дали ще я намажете с мазло с дърво или бихте желали да я обоядисате в някакъв цвят? Напишете тук долу в секцията с коментарите. Марио! Да. Айде да ти помогна. Айде направо. Давай насам. Скъпи приятели, с това ние приключваме. Марио извърши чудеса в вдъхването на коледен дух в тази коледна елха. Пожелавам ви весели празници, бъдете с най-близките хора и създайте колкото се може повече уют. А и не забравяйте, че и Рудов трябва да яде. Thank you.